Раните от залежаване или декубиталните рани се развиват бързо, но се лекуват с месеци. В медицината се наричат язви от натиск. Първият сигнал за поява е промяната в цвета на кожата. Тя става трайно зачервена, синееща или лилава, като мястото не избледнява при натиск. Често тази зона е по-топла или по-студена от останалата част на тялото. Кога се появяват декубитални рани? Когато тялото е неподвижно за дълги периоди от време, собствената му тежест притиска кръвоносните съдове и лишава клетките от кислород. Най-застрашени са зоните над костни изпъкналости. Опашната кост, петите, хълбоците и лопатките. При пациенти с ограничена мобилност рискът е критичен. Основният прием за превенция е редовната промяна на позицията на тялото на всеки 2 до 6 часа. За да улесним този процес, от Живоздравник предлагаме специализирана възглавница за обръщане. Тя позволява безопасно и плавно завъртане на лежащо болния, като незабавно освобождава критичните точки от натиска. Превенцията е най-добрата грижа. Не чакайте появата на първите зачервявания.